Здравейте от мен, казвам се Филип. В днешния епизод ще си говорим за това всъщност как аз закупих автомобилът от щатите, как той дойде от щата Невада, цялата логистика и как вече е при мен. Януари месец точно си продадох моят ретро автомобил. Имах Mercedes W115, 2.2 бензин и колкото иронично да ви звучи, всъщност когато връщах номерата на Мерцедеса, ми попадна тази кола, колкото иронично да ви звучи, не от Copart, не от EIA, не от всякакви такива търгове застрахователни и тем подобни, а всъщност колата намерих в Facebook Marketplace. Защо Facebook Marketplace? Защото имам мой приятел, познат от детските години, който замина да живее в щатите и живее в района на град Рено, между Калифорния и щата Невада. Когато видях тази кола, си казах, че тя е наистина без пари, каквото и да състояние да е, мотора ако ще да няма, скорости да няма, за мен нямаше никакво значение това, защото самия факт, че колата е 540 и потенциално е ръст-фри, не ме устройват. Аналогични такива коли в Европа започват от 11-12 хиляди евро. С малко повече търпение и чакане по различни групи изпадат и по 6 и по 7 хиляди евро, но това са доста единични случаи. Тези коли изчезват за 2 дни. Ще си помагам с телефона, всъщност снимките, които вие ще виждате през цялото време, което аз говоря, за да мога да бъда максимално точен и да ви показвам всъщност това, което разказвам. Ще видите в Facebook Marketplace всъщност как е била на обява. Моите лични подозрения са, че колата е била някаква дрифтачка. Била е на обява на 3000 долара. Подозирам, че след като се изтекли водите, автоматично е доста бързо занижена и може би оцелих точния момент, в който аз да я купя, защото тя беше на почти 50% дискаунт. Когато казах на моят приятел, че тази кола искам да отида да я види, евентуално да я купи, той ми каза, че съм луд. Вика, толкова старо BMW, то тече, то има проблеми, то не е в движение. Аз му казах, човек, не ми пука, наистина. Както и да е колата, мен това нещо не ме интересува, защото аз искам 540, без значение в какво състояние е, чисто технически. Той отиде, прегледа колата, изпрати ми едно клипче, вие ще го видите, че има някакъв теч на мотора. Мен това не ме притесняваше. След това мислихме чисто логистично как да дойде колата от град Рено. Той живее на езерото Salt Lake Tahoe. Мислихме чисто логистично как да се придвижи автомобила. Първо мислихме за неща, които се закачат отзад на кола с ремарке и всъщност се закачат в случая или водещите колела на автомобила, ако е на предно предаване, или съответно задните, и автомобила се излачва. Но януари месец метеорологичните условия там много не го позволяваха, защото всъщност от Salt Lake Tahoe до Рено трябва да се прекоси една много голяма планина. Пък неговата кола не е била много боеспособна всъщност да го направи това нещо. И затова уговорката, която направихме, след като придобих автомобила, а именно точната дата е на 30 януари, да си заплатя скромната сума от 200 долара, на която собственикът на E34-ката всъщност да я закара пред къщата на моят приятел. Тогава си казах, вече що ме придобия, няма какво да ме спре, почвам да търся фирма, компания, която всъщност да се занимава с логистиката. Това не е платена реклама всъщност да кажа. Фирмата, която ми достави автомобил всъщност, беше единствената, която ми предлагаше логистика от Сан Франциско. Имаше много такива компании от Лос Анджелис, от други щати, от другото крайбрежие, но тази фирма беше в интернет единствената, която предлагаше логистика от град Сан Франциско, съответно до Роттердам, до Пирея, до Солун или съответно до Варна или до Бургас. Отделно на всичко това имаха представителство в София. Кореспонденцията протече доста бързо. С 2-3 имейла нахвърляхме какъв е автомобил, година, производство. Те ми дадоха съответно своята оферта.
И наистина адски съм доволен. Не е имало почти никакви скрити и подводни камъни, айде така да го кажа. Беше пред моят приятел колата, разбрах, че всъщност фирмата работи с подизпълнител съответно в Америка, там няма техен представител, като този подизпълнител много забави нещата. Първо, колата трябваше на 14 февруари да отпътува от пристанището в Сан Франциско. Няколко дни по-рано имаше оговорка всъщност да дойде това камионче, което да вземе колата, да направи вътрешния транспорт между Салт Лейк Тахое и Сан Франциско. Този печал много се забави. Бяха някакви снежни бури, някакви затворени пътища, някакви свлачища, лоши метеорологични условия и всякакви такива неща. И изпуснахме всъщност този кораб. Малко по-късно се случи трансфера на колата от Салт Лейк Тахое, като следващия кораб, на който можеше да се качи, беше чак 29 март. От 14 февруари до 29 март, това е един промежутък между месец и половина. Колата чакаше на пристанището в Сан Франциско. Предполагам, може би е чакала групаж, имало и други кораби, но фирмата, с която работих, може би е чакала групаж. Това са някакви мои догадки, не знам. Имах изпратени снимки на колата на пристанището. Всъщност това бяха най-подробно изпратени снимки на колата, които имах. Защото моят приятел не е чак такъв каргай да кажете, нали, че се кефи, че се радва, да ми я наснима, да ми праща клипчета, видеа, дори да ремонтира, защото нали, не е някаква философия. Той не беше много ентусиазиран и съответно аз съм го и натискал. Достатъчно беше услугата, която той ми свърши да я закупи. След като пътува кораба, ориентировъчна дата, която казаха, 29 март, целият април, целият май месец, като отново имаше леко забавяне, а това беше именно на пристанището в Ротердам. Дори на самата фактура, която мога да ви покажа, такса за протести от Антверпенското пристанище. Нещо протестирали там хората, съответно са блокирали кораба, някакво забавяне. Костира кораба, от фирмата ми казаха, че отнема от 3 до 4 дни да се разтовари контейнера, защото не се знае в кой от тях е. След като се отвори контейнера в Ротердам, отново ми бяха пратени доста подробни снимки на колата и тя ги имам всичките налични. Бяхме разговор с фирмата, след като колата беше на пристанището, вече свалена, снимана. Изпратих първата сума, която беше за таксата на пристанището, някаква административна такса, глобата и митото. Всъщност колата нямаше ДДС, защото е над 30 години, се води ретро автомобил, а пък митото беше на някаква смешна себестойност, някакви 9%, като цялата сума, на която аз съм декларирал колата е $1000. Кажи речи, не ги излагах много, защото където са $1400, там са и $1000 съответно. Малко по-късно знаех, че предстои сухопътния транспорт на нея. Съответно тя да дойде от Ротердам до София. Ако трябва да бъда честен, ходих дори ден по-рано на разтоварното място, където трябваше да взема нея, с надеждата да я видя, но тя не беше пристигнала все още. До по-миналия понеделник, когато всъщност тя пристигна, видях я и така. Сега, кое колко струва? Разбивката, нека я направиме. Самата кола като кола ми е струвала $1400. $200 дадох на допълнителни на предишния собственик, съответно колата да стигне до Салт Лейк Тахое. По груби сметки не съм сигурен, мисля, че около $100 дадох на моят приятел така за услугата, за това, че се е разкарал до град Рено, за това, че после беше разкарал там до DLV. Всъщност това е място, в което взимаш документ такъв като договор за покупко-продажба. $500 вътрешен транспорт между Салт Лейк Тахое и Сан Франциско. Контейнер $1900. Таксите на пристанищата ги платих около 1050 евро, нещо такова, боже ме паметта, не съм сигурен, не е фактурата пред мене. След това 1900 лева
от Роттердам до София, като това е целият тотал. В момента ще го видите, съответно ще го сметна и спрямо тогавашния курс, когато е било, когато купих колата, на курса, на който съответно съм платил и следващите фактури, та до днешна дата колко ми е тотала, който съм дал за нея, като в момента ми предстои да я приведа в някакво техническо състояние, което е годно да мина технотест. Трябва да добавя чистачка, има една шупа на предния прозорец, трябва нея да оправя, да спре да тече. Предстои технотест, пътна помощ между сервиза, технотеста и КАД, защото все пак още няма номера. След което предстои регистрация в КАД, като в КАД лично аз не искам да слагам номера с буквите СВ. Това мен изключително ме дразни. Януари месец отново съм си закупил един автомобил, който е с регистрация, с двойка чифт цифри, които лично на мен много ми харесват. Когато съм я купил за 1100 лева и мисля от нея съответно да си запазя номерата, пък на Hyundai да му сложа някакви тотално други, като последствие ще го продам дори на 0, дори на минус, за мен няма значение. Просто исках да си запазя някакви номера, които са с буквата С. Съответно там мисля, че беше около 350 лева сумата след технотест. Това е съответно за запазването на номерата и регистрацията. Трябва да се плати екотакса, ако не ме лъжа паметта, и съответно гражданска отговорност. Тоест целият тотал до момента автомобила, както е пристигнал от Щатите до София в движение, с регистрация, с гражданска, с всичко, е тази сума. Мисля, че е разумна сума, fair play според мен, на фона на това, че масово колите в Германия и в Австрия идват с ръжда. Ходил съм на огледи, доста в чужбина, включително и моят Мерцедес, който имах. Повечето стари автомобили имат ръжда, без значение от къде са. Единствено Южна Италия и Испания, там по Канарските острови, има някакви по-такива готини автомобили, които нямат ръжда. В повечето случаи, дори външно да няма, то има доста подводни камъни. Така че мисля, че е една разумна цена. Много хора ме питахте да ви обясня, да ви разкажа. Пак го казвам, това не е платена реклама на фирмата, но аз съм доста доволен. Наистина, кореспонденция, имейли, по мобилния телефон, когато сме си звъняли, всичко е било много бързо, много точно, много коректно, без абсолютно никакви скрити такси, да дойде колата и ти кажат, да е сега, нали, още 2000-3000 за нещо. Единствените непредвидени суми всъщност бяха тези 130-140 евро за протестиращите в Белгия. Това беше от мен. Надявам се да ви е било интересно. Знам, че в днешния епизод не виждате никъде колата, освен на снимки, но спрямо лични ангажименти, тази седмица не успях да се занимавам достатъчно време с нея, съответно да заснема и клип. Обещавам за следващата седмица да има. До нови срещи!